Здравейте, пичове! В този клип всъщност няма да отговарям на въпросите. Вие ще говоря за бетинг сайтовете, дали е нормално да се залага в бетинг сайтове в CS, особено ако си под 18 и така нататък. И по-скоро ще коментирам ситуацията в България. Ако искате да видите цялата драма, за която става въпрос с Team Martins, Pro Syndicate, вижте отдолу в описанието клипа на H3H3. Чекнете го, той доста ги разобличава там как те всъщност рекламират някакъв сайт и накрая се оказват собствениците на този сайт, така че доста интересно клипчето. Изгледайте го и се върнете, ако искате, защото тук ще коментирам за бетването в България. Първоначално в Steam всъщност може много лесно си добавите пари. И това е доста тъпо, поне според мен, особено защото някое дете може да си добави пари така без нищо, някакво просто влиза в кеш терминал и вкарва 5-10 лева или там не знам колко. И парите, родителите са му дали тия пари да си вземе нещо за ядене и нещо подобно. И той отива и си вкарва парите в Стима, взима си скинове, взима си кейсове. What the fuck, брат? Защо? Някакво не разбирам. Другия вариант е чрез дебитна карта. Да, знам, повечето деца нямат дебитна карта, но родителите им имат. И е много лесно, просто взимат дебитната карта на родителите си, само въвеждат данните, дори не трябва пин-код или нещо такова, просто въвеждат данните и си вкарват колкото си искат кинти в Стима, зависи колко родителите имат, естествено, и могат да си точат парите на родителите, което е вау, тъпо първото, което е. Но Дали е нормално децата да бетват такива сайтове, дали е неетично или нещо подобно, не знам. Всъщност, като замисля на децата, им продават алкохол, продават им цигари, продават им билетчета от националната лотария, което, не знам, билетчетата от националната лотария ли са по-зле или залагането в CS-а. Мисля, че билетчетата от националната лотария са малко по-кенсър, но това е лично мое мнение. И общото, ще ви обясня за бетинг сайтовете, как точно върват нещата. Някакво, в сайтовете, в които много хора си слагате скинове и накрая един печага печели всичките скинове, те сайтове също може да се нагласи резултата. Така че имайте го предвид това. Това много хора са го коментирали. И защото на момента се решава, нали, победителя и админа може или хостера там да промени резултатите, но в сайтовете, които са с рулетка, например, не може да се промени резултата на момента, защото числата са генерирани един ден предварително в такива сайтове, които са с рулетка, като дабъл, като полигон и така нататък. И там всъщност мисля, че е доста по-легит самото залагане, поне според мен някакво. Но най-легит самото залагане според мен си е да си залагате на мачове, защото на големите турнири мачовете не са нагласени. И знаете, че отборите дават всичко от себе си, за да се опитат да спечелят. Така че ако залагате в CS и мислите и се чуете кой е най-добрият избор, според мен е да залагате на мачове някакво. Това е без читевър, защото не е нагласено. В другите сайтове никой не може да е сигурен. Дори аз не мога да съм сигурен, че в сайтовете с рулетките няма някаква циганика, някой да вижда резултатите. Но съм почти сигурен, че няма как да се променят резултатите. Почти 100% съм сигурен, че няма как да се променят резултатите в сайтовете за рулетките. Защото се генерират един ден предварително тия кодчета, не могат да се променят и са криптирани. Така че да. Това просто исках да кажа, според мен не е редно, пичове, ако нямате 18, ако вашите ви дават пари, вие си ги вкарвате в терминала и си ги харчите за скинове или най-вече за кейсове, което е най-глупавото, поне според мен. Няма смисъл, щом са ви дали родителите пари за храна, взимайте си храна и така нататък. Не се занимайте с глупости, но ако сте достатъчно отговорни и знаете какво правите, окей, брат, залагай си скиновете, на твоя отговорност никой не може да те спре. Знам, че в Америка сега няколко от сайтовете за бетинг вече са спряни. Спряни ме достъпа от Америка на някои сайтове. Не знам точно кои и не ме интересува, защото в България още не са спряни, не? Няма още такива промени, но в момента доста родители съдят Valve всъщност за това, че децата им залагат и някой ще изпищи от цялата тази ситуация, поне според мен. И не мисля, че това ще са Valve, защото Valve всъщност са супер голямата компания и на тях им е много по-лесно просто да забранят тези бетинг сайтове, да ги затворят абсолютно всичките. Няма да е чак толкова трудно, просто махат connection-а, махат им домените, филтрират ги и всичко окей, някакво. И повече никой няма да залага никога на CS, но пък и от друга страна Valve много добре знаят, че
от такива сайтове се печелят много пари. Valve също имат печалба от това, защото повече хора си взимат скинове, повече хора вкарват пари в играта, искат да се включат в тези сайтове, да играят, да разцъкват. Така че Valve ще загубят доста от това. И не знам дали са готови да спрат бетинг сайтовете или ще измислят нещо, поне според мен ще измислят някакво решение. Но на мен съветът ми, ако имате много пари в бетинг сайтове, много скинове и така нататък, най-добре ги изтеглете, защото не се знае какво ще стане. Имайте си ги в инвентара тия скинчета, защото не се знае Valve какво ще направят. Знаете ги, Valve винаги правят някакви циганики. Така че да, това е което имах да кажа за този клип. Надявам се да съм казал нещо полезно, нещо да ви е влезло в главата. Този клип не е спонсориран от CSGO Polygon и аз не съм създател на CSGO Polygon, да не се окаже като Тим Мартин и Pro Syndicate. Но ако искате да залагате в legit сайт, който е CSGO Polygon, може да влезнете. Кодчето ми е VENOM100. Получавате 100 безплатни точки, с които можете да залагате на рулетката в сайта, но на ваша отговорност. Ако сте под 18, аз не отговарям за вас, това искам да ви го кажа. Родителите ви отговарят, вие си отговаряте за вас и внимавайте много с скиновете, внимавайте много с камванетата и така нататък. Наистина, скиновете са пари, като се замислите в крайна сметка, ако сте вкарвали пари за тях, но ако не сте вкарвали пари, ако сте трейдвали и такова, какво ви пука, не сте вкарали пари в играта, но ако сте вкарали много пари, внимавайте с скиновете, тия пари най-вероятно родителите са ви ги дали и най-вероятно не са ви ги дали за скинове, така че внимавайте, пичове, наистина. Няма смисъл да не вкарате излишни пари в играта, като можете да си изтеглите програмка за скинченджер, се казваш, не се лъжа, програмка, с която си сменяте скиновете в играта и можете да си разцъквате с който си искате скин, може да цъкате и с Dragon Lore, само че само вие си го виждате, но какво ви пука, някакво може да цъкате с всяко скинче, което е много по-лесно решение, ако ви за скиновете. Това ми е решението, поне според мен. И да, това е клипчето, надявам се да ви е било полезно. Ако ви е харесал клипа, коментирайте отдолу вашето мнение, какво мислите за бетинга, какво мислите за бетването в България най-вече все пак. Другите държави не ни интересуват чак толкова много, но за бетването в България, за това дали е редно непълнолетни да залагат или малолетни да залагат. Да, това е клипчето. Надявам се ви е харесал, пичове. Внимайте как бетвате и къде бетвате. Това е всичко от мен. Чао!